хора, това е част номер 3. Част номер 3. Хайде вече да се тръгвам, защото ми е омръзнало това място. Хайде, ще снимам влог. Здравейте, хора! Аз съм вашата любима Елеонора ТВ и в днескашният влог ще отидем в тази сладкарница. Може ли да си платя за сладкарницата? Добре. Взимам ето тази торта, ама в това ли ще... Това има сладко вътре. В това има кейк. Ще я взема, ще я ям тук. Тук има чайче, тук има сладка. Така, хора, ще оставя чантата тук и ще изям тази сладка, да видя за какво става. И чая ще си спия. Тук е перфектното място, където може да отидете и да си прекарате добре. Сега ще видим какво има на вторият етаж. Чакайте да видим какво има горе. Ще скранни малко гримове. Защото все пак, нали, искам и аз да съм убава. И този лак. Тези неща. Това го скрадвам. И какво да видя? Тук още скрадвам. Елегантни парфюми, работи, всичко прибирам. Така, хора, ние без той ще си ги платим. Те бяха оставени на рафтовете. Така, хора. Тук сме топ. Тук имаме още неща. Ще ги скранем и тях, разбира се. Така, може ли да си тръгвам? Да, разбира се. Чао! Ще си скратна един сладолед. Може ли да си платя ето този сладолед? Да. Да, разбира се. И това ще изпих. Да, голетка ще си. Така, хорица, време да се прибираме. И спирам днескашният влог. Добре, че скранах от
тия там известната сладкарница да мога да се гримирам добре и аз. Оф! Така, тук слагаме всякакви нужни работи за гримиране. И това тук ще стои вътре и ще го сложа най-отгоре. Още парфюми, така това го слагаме тук. Това е тук и така хора, чао!